Добър ден! На 3 юли започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. Да видим и по-важното накратко. Европейският парламент даде висока оценка на българското европредседателство. Меркел и Зеехофер постигнаха споразумение за миграцията, спасиха управляващата коалиция. В София представиха първия тестови хибриден автобус. Министър-председателят Бойко Борисов представи резултатите от българското председателство на Съвета на Европейския съюз пред членовете на Европейския парламент. Представянето на резултатите обаче беше забавено с половин час заради техническия проблем в Европарламента. Поставихме си 4 основни приоритети и постигнахме успехи във всеки един от тях. Най-голям успех постигнахме по темата за Западните Балкани. Не може да има мир в Европа, ако всички страни не са обединени, категоричен беше премиерът. Постигнахме 41 споразумения с Европарламента от 105, които наследихме. 45. Още толкова затворихме в съвета, за да могат нашите австрийски колеги да започнат преговорите с вас още през юли. И се надявам на Себастиан Курц и на колегите от Австрия днешния инцидент да не има такъв старт на председателството. Поставихме си 4 основни приоритета и постигнахме успех и напредък по всички от тях. Безспорно най-големият ни успех бе постигането на темата за европейската перспектива на страните от Западните Балкани. Заложихме на това, защото разбираме присъединяването им към Европейския съюз като условия на по-доброто развитие и сигурността на цяла Европа. Не може да има мир и просперитет на континента, докато цяла Европа не бъде обединена. Мисля, че нашите усилия имат резултат. Срещата на върха в София на 17 май помогна на Атина и Скопие да разрешат спора за името. Това е исторически момент и постижение, с което всички трябва да се гордеем. Вие също много ни подкрепихте. Следващата голяма стъпка беше миналата седмица, когато съветът взе решение, кога и как ще започнат преговори за присъединяване на Република Македония, както и на Албания. И разбира се, оставам го последно, но то даде старта споразумението, което за добросъседство между България и Македония, с което отворихме темата и дадохме и личен пример. Председателят на Европейския парламент Антонио Таяни и председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер благодариха на премиера Борисов за отличното сътрудничество по време на българското европредседателство. Двамата подчертаха, че приоритетите на българското председателство са успешно изпълнени. Трябва да кажа, че се справихте прекрасно, постигнахте много през тези 6 месеца. И наистина направихте голяма стъпка напред. От името на ЕНП искам да ви благодаря сърдечно. Наистина, вие подсилихте Европа. България трябва да стане член на Шенген. Вие доказахте, че може да опазите вашите външни граници. Вие се справите по отношение на вътрешната си сигурност. Така че най-накрая трябва вътрешните министри да се занимаят с тази тема и да се даде възможност на България да се присъедини към Шенген. Поздравявам ви за това, че защитихте политика, която била лично моя и на моята политическа организация от 2013 година насам по отношение на легалната миграция. Например, здрава охрана на външните граници, борба с каналджийството и смазването на каналджийството, недопускането на прилагането на несправедливите клаузи в Дъблинския регламент, които ощетяват граничните държави. Страната ни може да се гордее с приноса си към европейската цивилизация, с делото на светите братя Кирил и Методи, спасяването на своите евреи, уникалния съвременен етнически модел. Тук примерите могат да бъдат много. Но няма как да се гордеем с факта, че първи в Европа овластихте крайния национализъм. И с това въведохте двойственост по отношение на ценностите на Европейския съюз. Смятам, че има проблеми, които не са съвсем решени в предпоследните 6 месеца, но не сте виновен вие. Има много проблеми, които са от вътрешен характер. Кризата в Германия, например. Това, че някои страни блокират МФР. 6 месеца не бяха
лесни. Но в други области беше постигнат успех, най-вече по отношение на Западните Балкани. Това е много важно, защото страни като Албания, които получават перспектива, ще работят по-усърдно. И смятам, че всички тук в Европейския парламент могат да се съгласят по споразумението, което беше постигнато. Бих искал да благодаря на българското председателство за отличното сътрудничество, което имахме с тях, ние, Европейския парламент. Благодаря на представителите на правителството на България, които дойдоха тук пред нас. Подписахме заедно много законодателни актове. Това беше наистина отлично председателство. Искам да припомня инициативата за Западните Балкани. Тя е изключително важна. Искам също да припомня, българското председателство се опита да разреши проблема с правото на убежище. За нас това е приоритет. Надявам се, господин Борисов, като премиер, ще продължи на бъдещи съвети да продължи да подкрепя инициативи на Европейския парламент, за да се стигне до по-бързо споразумение за реформата на предоставяне на убежище. Първо искам да благодаря на премиера Борисов и за неговия екип за изключително успешното председателство. Сега нещо по-лично. Той носи отговорността за това успешно председателство. Благодаря на Лиляна, която е истинския инженер на това председателство, на високо качествената работа. Благодаря на посланика, благодаря на всички, които работят с премиера в България, в София и по други места. Браво, отлично, много ви благодаря. Мотото на вашето председателство беше съединението прави силата. Това резюмира и начина, по който подходихте към председателството. Всяка секунда, всяка минута работихте така и за мен бе удоволствие да работя с българското председателство. А докато в Страсбург резултатите от българското европредседателство бяха оценени високо, у нас на конференция на тема равносметка на председателството президентът Румен Радев отправи остри критики към правителството. Той определи получените комплименти като стандартни. Радев разкритикува и приоритетите на българското европредседателство, като обяви, че трябвало да се абстрахираме от фанфарите за Западните Балкани. Броят на слухите и прегръдките, броят на европейските лидери, консидирани на моста на влюбените. Стотиците срещи и разработени документи накрая остават статистика. Онова, което ще запомни историята, е какво се случи с Съюза по време на нашето председателство. Когато разглеждаме приоритетите на българското европредседателство, трябва да се абстрахираме от фанфарите за Западните Балкани и да не допуснем те да се размиват в стандартните за всички европредседателства приоритети, като икономически растеж, заетост, свързаност, дигитализация, сигурност. Европейският парламент даде висока оценка за резултатите от българското председателство. Премиерът Бойко Борисов говори пред журналисти на брифинг след изслушването. Какво каза, ще разберем от специалния ни пратеник Ани Бълджиян. Здравей, Ани! Здравейте от Страсбург. Премиерът Бойко Борисов отчете резултатите от българското председателство тук пред евродепутатите в парламента. България получи отлична оценка от всички политически сили, дори и от зелените, които знаете през януари на откриването на председателството ни бяха доста критични. Евродепутатът Ска Келер тогава отправи остри критики към България по отношение на опазването на околната среда в парк Пирин, но днес дори и тя похвали страната ни за това, че е поставила Западните Балкани като акцент на своето председателство. Критиките ѝ се ограничиха около борбата с корупцията и плурализмът в медиите. Иначе премиерът Бойко Борисов отговори и на нападките на президента Румен Радев от София по отношение на председателството и на приоритетите. Чуйте какво каза той. Господин премиер, казвате, България се справи отлично. Тук получихте отлична оценка, но президента Румен Радев не е на същото мнение, според когото тези комплименти са напълно стандартни. Другия вариант беше да ги няма. Така че пожелавам и на него
ако го е казал, стандартни комплименти да получават всички. Но смисля, че Македония и Албания, пътя, който извървяхме от договора за добросъседство, през промяна на името, до гласуването, Мед Санчев го накарайте после да ви разкаже какъв беше Европейския съвет по външни работи. Скандален! А можете накрая аз да говоря и с Макрон. Заедно отидохме с Ципрес да говорим. Е, може да е стандартно. Но, може би, ние имаме ниски стандарти и се постарахме в Европарламента всички да кажат, че сме справили отлично. И то е пак казан. Той за него е отлично. За всеки българин е отлично. Защо трябва да го омаловажаваме? Ако го е казал. Защото не знам... Добре. Така да бъде. И нещо любопитно. Изслушването на Бойко Борисов започна с 30-минутно закъснение заради технически проблем в пленарната зала в Страсбург. Нещо, което не се случва често. По-късно стана ясно, че евродепутати пък са възпрепятствали достъпа на техниците за отстраняването на проблема, солидаризирайки се с исканията на устните преводачи, които са в стачка от средата на юни с искания за по-добри условия на труд. Така, официално българското председателство на съвета на Европейския съюз вече е закрито. Благодарим ти, Ани Балджиан, на живо от Страсбург. Сигурност и справяне с незаконната миграция, свързаност в Европа, европейска перспектива и започване на преговори за членство в Европейския съюз на държавите от Западните Балкани. Тези приоритети за австрийското ротационно председателство на съвета на Европейския съюз очерта канцлерът Себастиан Курц пред Европейския парламент. Той подчерта важността на външните граници на общността и обеща да работи за постигане на консенсус за промените в правилата за предоставяне на убежище. Целта на нашето председателство е да строим мостове, да се фокусираме върху теми, които може да ни обединят, а не да ни разделят. Нашето мото е Европа, която защитава. Искаме да се концентрираме върху актуалните предизвикателства. Искаме да направим всичко, за да гарантираме благоденствието и сигурността в Европа. Нашите приоритети са сигурност и справяне с нелегалната миграция. От първостепенно значение е защитата на нашите външни граници. Фокусът трябва да се постави там. Да има контрол на външните граници, без да има такъв по вътрешните. Искаме да поставим акценти върху гарантиране на нашето благоденствие. Дигитализацията и автоматизацията променят света ни. Необходимо е да запазим водещата си роля в тези области, като приемем нужните мерки. Имаме добри условия, инфраструктура, върховенство на закона. Имаме много добре образовани хора в Европейския съюз. Имаме и добре функциониращ вътрешен пазар. Но трябва да се създадат рамкови условия, за да се гарантира бъдещето на високите технологии в Европа. Необходимо е да накараме интернет-гигантите да плащат своя справедлив дял и да се окаже подкрепа на европейските предприятия. На следващо място за Австрия е важно да се обърне внимание на Западните Балкани. Проектът за Европейския съюз ще бъде напълно завършен, когато страните от този регион станат част от общността. Тези страни заслужават не само една европейска перспектива, те заслужават и членство в Европейския съюз. Те трябва да получат нашата подкрепа в стремежа им да се присъединят към Европейския съюз. Радваме се, че Македония и Албания ще започнат преговори за присъединяване следващата година. Австрийски полицаи и войници проведоха голямо учение за отблъскване на големи групи мигранти на границата с Словения. Бяха проиграни сценарии за действия срещу незаконно навлизане на голям брой бежанци и кандидати за убежище в страната. Вътрешният министър Херберт Кикъл аргументира необходимостта от такова учение с нарастващия брой на мигрантите, които се опитват да влязат в страната от Словения. Австрия изпрати няколко стотин войници и полицаи на границата, за да провери реакцията при нахлуване на големи групи мигранти през границата с Словения. Учението се проведе в граничния град Шпилфелд. 500 полицаи и 250 войници установиха контрол над множество доброволци, влезли в ролята на бежанци. В разгара на миграционната криза през 2015 година австрийските власти се оказаха неспособни да наложат ефективен контрол на границите си заради потока от хиляди кандидати за убежище, прииждащи всеки ден от Словения.
Смятам, че се създава страх, когато отговорните политически фактори разрешават да се случват беззакония, когато тези фактори се провалят в задължението си да защитят държавната граница. Позицията ми е ясна. Страна, която не може да защити своите граници в спешни ситуации, губи своята надежност. Словения обвини съседката си, че ненужно и до някъде провокативно е провела такова голямо учение. Премиерът на страната Миро Церър каза, че няма такъв масов човешки поток през словенско-австрийската граница, който да налага спешни ответни действия. Управляващата в Австрия коалиция между консерватори и крайна десница предупреждава за отново нарастващ поток от мигранти по така наречения балкански маршрут, свързващ Турция с Западна Европа. Според комисарията на ООН за бежанците има нарастване на годишна база на броя на мигрантите, преминаващи през Балканите тази година, но общият им брой остава далече под огромния брой, регистриран по време на бежанската криза от 2015 и началото на 2016 година. След няколко часови преговори за миграцията, Меркел и Зеехофер успяха да съхранят управляващата в Германия коалиция. Вътрешният министър и лидер на Баварския християн-социален съюз обяви, че остава на поста си, тъй като постигнатия компромис го удовлетворява. Меркел заяви, че от границата с Австрия ще бъдат връщани мигранти, които са регистрирани в други страни от Европейския съюз и са подали там молби за убежище. В самата Германия пък ще бъдат създадени транзитни центрове, откъдето също ще бъдат изпращани обратно кандидати за убежище, които имат първа регистрация в друга държава от общността. Депортациите ще стават на основата на двустранни споразумения с тези държави. Сега ръководството на Социал-демократическата партия, третия коалиционен партньор, трябва да одобри споразумението за миграцията. Спасиха управляващата коалиция в Германия. След няколко часови трудни преговори в Берлин, ръководствата на консервативните партии в правителството, Християн-демократическия съюз и Християн-социалния съюз, постигнаха компромисно споразумение за миграцията, което удовлетворява в еднаква степен канцлера Ангела Меркел и вътрешният министър и лидер на ХСС Хорст Зеехофер. Меркел приветства споразумението, заявявайки, че то ще гарантира принципа на свобода на движение в Европейския съюз, докато същевременно Германия ще приложи национални мерки за ограничаване на броя на новопристигащите мигранти. Искаме да приложим национални мерки и в същото време да си сътрудничим с страните на произход на мигрантите и останалите държави. В Германия ще бъдат създадени транзитни центрове, откъдето ще бъдат връщани кандидати за убежище в страните на тяхната първа регистрация. По този начин духът на партньорството в Европейския съюз е съхранен и в същото време това е важна стъпка за урегулиране и контролиране на вторичната миграция. Мисля, че постигнахме добър компромис след тежки преговори с баварските си съюзници. Ще създадем нов граничен режим на границата с Австрия, който ще ни позволи да не приемаме в Германия кандидати за убежище, които са подали молба за такова в други страни. Генералният секретар на ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер допълни, че депортациите на кандидатите за убежище ще бъдат извършвани не в ущърб на трети страни, а само на основата на двустранни договорености. Министърът на вътрешните работи Хорст Зеехофер също заяви, че постигнатото споразумение с коалиционния партньор ХДС, което ще позволи по-ефективен контрол по границата, го удовлетворява. Зеехофер отегли заканите си да подаде оставка и остава вътрешен министър и лидер на ХСС. Дами и господа, след интензивни дискусии между ХДС и ХСС постигнахме ясно споразумение как да предотвратим незаконната миграция на границата между Германия и Австрия. Щастлив съм, че успяхме да го направим. Стана ясно, че си заслужава да се бориш за убежденията си. Това твърдо споразумение, което кореспондира с моите идеи във всичките три области, ми позволява да остана министър на вътрешните работи. Зеехофер бе заявил, че може да се отегли от двата поста – министерския и председателския в Християн-социалния съюз, ако Меркел не отстъпи по въпроса за връщането на нередовни мигранти от границата. След като двете консервативни партии се договориха, сега на ход е третият участник в управляващата коалиция – социал-демократите. Тяхното ръководство трябва да се произнесе по споразумението за миграцията – дали го одобрява или не. Само се докоснахме до основния въпрос. Има още твърде много въпросителни, които трябва да бъдат изяснени. Трябва ни известно време, за да излезем с конкретно становище относно споразумението. Ръководствата на трите партии от коалицията проведоха отделна среща след тази между ХДС и ХСС. Макар да подкрепя канцлера Меркел, че решението на миграционната криза трябва да е общо европейско, германската социал-демократическа партия излезе със собствен план от 5 точки.
Партията обаче е против създаването на транзитни центрове в Германия, в които мигрантите да изчакват решенията на властите за техния статут и бъдеще. За сега изглежда, че голямата криза в Германия заради политиката към мигрантите е избегната. Това обяви пред телевизия Европа журналистът Румяна Таслакова. Според нея обаче тепърва крехкото споразумение между сестринските партии ХСС и ХДС ще бъдат подложени на изпитание. Има много въпросителни, които ще донесат и много несъгласие през идните дни. Сега, опасността от разединение на коалицията между християн-демократическия и християн-социалния съюз за сега е преодоляна. Кризата на правителството в Берлин, на партийната система и дори една криза в Европа също. Но дали това споразумение ще издържи на реалността, на нещата, които ще се случат през идните дни? На пръв поглед всичко звучи добре, но предстоят много-много изпитания. Нека да споменем първо транзитните центрове. Те трябва те първо да бъдат изградени. Не се знаят при какви обстоятелства, каква полиция ще е необходима, как ще бъдат устроените. След това, споразумението с държавите, които трябва да приемат върнатите бежанци, трябва те първо да бъдат сключени. Законът за ратификация на договора с Гърция за Република Северна Македония ще бъде подложен на повторно гласуване в четвъртък от Македонския парламент, съобщи агенция МИА. За това се договориха председателят на парламента Талат Джафери и председателите на парламентарните групи. Депутатите от опозиционната партия ВМРО ДПМН отново ще бойкотират заседанието и няма да присъстват. Те обвиниха управляващите в национално предателство. На 20 юни събранието гласува за ратификация на договора с Гърция с 69 гласа за и 40 против. Президентът Георги Иванов обаче наложи вето. Ако парламентът гласува повторно за ратификация на договора, държавният глава е длъжен да го подпише. За това ще са необходими гласовете на най-малко 61 от 120-те депутати. През септември договорът с Гърция ще бъде подложен на референдум. Ратификацията на договорът за спорът зимето обипът. А парламентарните групи на ГЕРБ и Обединените патриоти внесоха в деловодството на парламента кандидатурата на доктор Дечо Дечев за управител на Националната здравноосигурителна каса. Ето и подробности. В предложението до Народното събрание се казва, че са приложени всички необходими документи за длъжността. В автобиографията на кандидата се посочва, че той има 37 годишен опит в системата на здравеопазването. През 2001 година доктор Дечо Дечев е бил заместник управител на Здравната каса, бил е и член на управителния съвет на касата. Доктор Дечев е директор на Столичната университетска болница Свети Иван Рилски, която е една от малкото добре управлявани лечебни заведения без дългове. Кандидатът ще премине изслушване и гласуване в парламент. Комисия по здравеопазване и в пленарната зала на парламента. Срокът за предлагане на кандидати изтече вчера в 18 часа. Кандидатурата на доктор Дечев за управител на Националната здравноосигурителна каса е единствената подадена. Сега една информация за софианци. Няколко столични квартала остават без топла вода. Причината е профилактика на топлопреносната мрежа. Топлата вода ще бъде спряна в периода от днес до 20 юли в кварталите Лозенец, Дианабад, Исток, Изгрев, Геомилев, Яворов, Зоологическа градина. Топлоподаването към кварталите Ивана Сен II, Подуяне център и Редута, както и към 320 сгради от квартал Лозенец няма да бъде спирано, тъй като има техническа възможност те да бъдат захранвани от друг топлоисточник. Топлофикация уточнява, че за времето на ремонтите на клиентите няма да бъдат начислявани сметки за топла вода. И завършваме с нещо любопитно. Майкъл Джексън е фигура с огромно влияние върху шоу-бизнеса и музикалната индустрия. Произведения, вдъхновени от неговия живот и творчество, са изложени в нова експозиция в Лондон, наречена На стената. Посетителите могат да видят картини, снимки, видеозаписи, чието единствен обект е кралят на поп-музиката. От портретни принтове на Анди Уорхол до последният поръчан портрет на Майкъл Джексън. Произведения на изкуството с един единствен обект, кралят на поп-музиката, са подредени в нова изложба в Националната портретна галерия в Лондон. Майкъл Джексън На стената включва поредица портрети на легендарният изпълнител и вдъхновени от него произведения в различни форми – покривка за легло, колажи, видеоклипове, инсталации. Тук е изложен и последният поръчан портрет на Джако, нарисуван като конник с заглавие «Конен портрет на крал Филип II». Негов автор е нюйоркският художник афроамериканец Кехинде Уайли.
Освен това, посетителите могат да видят прочутото артистично яке на Джексън, украсено с сребърни прибори. По мое мнение, изложбата набляга на факта, че Майкъл Джексън постоянно се е променял през професионалния си път, затова хората са го виждали по толкова различни начини. Така че всички тези визуални артисти са отразили начина, по който Майкъл се е променял през годините, както и различните му възприятия от хората, потребителите на неговата музика. Майкъл Джексън умира на 25 юни 2009 година, навършил 50 години, след спиране на сърдечната дейност вследствие на неправилно дозиране на няколко лекарства. Музикалното му наследство обаче, песни, албуми, клипове, концерти, продължава да оказва огромно влияние върху няколко поколения музиканти, композитори, певци, танцори, хореографи, режисьори. Изложбата «На стената» може да се посети до октомври, след което ще гостува във Франция, Германия и Финландия. А сега следва прогнозата за времето. Приятен следобед!